Консистенцията на месото е различна. Какво ще кажа? Месото е същото. Може би тук е една идея. По-сложен. Върнали сме зеро, няма да избяга. Добре дошли. Значи малко ракика, приятел. Здравейте хора! Ние сме... Ще представим? Семейство Данкови. Аз съм Кръстева. Още. Така и ще продължи да бъде. Само ти много знае от тази. А Майра ще покажем ли? Не. Майра! Това е Майра. Сега много хора ще ме намразят. Така е, като не им миете лицата на време. Оставим. Ще ме прави малко почетка. Ах, какъв алендалон! Така. Нати един картош. Ами, всички ли са различни? Айде, добре. Всички ли са различни? Не. Откъде ядем? Просто има ни по-скъпи, ни по-ефтини. Значи, Има... изглеждат. Доста добре. Да, брутално. Ти ли ще говориш? Не, давай. Не. Ти си първия, който ще дегустира. Трябва да познаеш кои са по-скъпи. Те ли? Да. И кое е най-скъпото като цяло ядене на масата? Поред тебе. Ами по принцип си мисля, че най-скъпото нещо тук е това. Да говорим за бройка. Защото обикновено... Не говорим за криспи. Говорим само за бургери и за... Най-скъпи от бургерите? Да. Не знам. Не видим да дегустираме. Какво има в него? Бая сос, ама виж как е прегорял вътре. Тото и най-хубавото е. Няколко тюфте. Тюфтето е като от някой лавка. Ама е много сочен. Хляба много. Но, да, добър е. Да знам салфетките. Ама наистина е като от някой лавка. Ами, колко му даваш от 1 до 10? Ами- Трябва да писвам някъде. Еми на база на това, че е само един съм пробвала, може би 6. За да се оставя малко място. Значи... То се от тези да ги обичам. Добре. Този между другото не е прегорел. Явно само някои са прегорели. Мисля, че този е с телешко. Консистенцията на месото е различна. Кой ще каже за този бургер, дето яде сега, в крайна сметка не разбира? Да, така е. Ами, не ми хареса. Месото е странно. Ако... Не ти харесвам. Да, ако това месо беше тук... Значи на оня му даваш 6. Този... му даваш? 5. Добре. А ти колко му даваш? На кой? Не, моята оценка няма значение. Да, не. Ама съм важната. Ами имат нещо странно, не знам какво е това. Кашкавал ли трябва да е? Ама има много красавици. Да, не са минали. Може ли да го долу на крапет на всичките бургери? Питките майта царевични. Много ми
отидат някакви. Какво ще кажа? Месото е същото. Може би тук е една идея. По-сочен. Тук ли? Тук е една идея по-червен. Така ми изглежда. Ама тук... Не мога да кажа, че този... Ще опитам пак, ама... Вкусен е. Със сигурност. Ама най-много ми хареса първия. Съборя с него. Това е доста приятен. Този бургер е като бургер, който си правиш в къщи. Да. Много типичен бургер, който си правиш в къщи. Домашен бургер. Да. Такъв. Направил си кюфтенцата, купил си питките, просто не са точно купешки. Ама едно към Те едно. питки са домашни, на място ги правят. Да, не? Да, няма казвам имена, нали, къде съм гледал бургерите, но... Сега ще се снима. Чест по-малко ябълко сок. Само, че да не правя реклами. Това е третия. Ти видя ли цената? Не. На този му дава. Забравих да кажа колко му давам. Аз така или иначе почти не спомням на кой колко е. На този му давам 7. В общи линии тия трите са ми еднакви. Горе-долу. Добре. Ами, бих казала... Колко бих казала? 7? 7. На този? Да. Но то дава най-много. Не. Най-много давам на този. Добре. Тук имаме един пробван. Този е с бекон, с много... Ами, стори ме изгледа покъртително зле. Дай да дегустираме. Може да изглежда зле. Не изосвате, но колко е специален. На това му давам 5. 5. Да, не ми хареса. Обаче, има едно обаче. Според мен, хот-дога е по-скъп от бургерите. Максимилиане, ще ядеш ли още да те пускам на свобода? Ще опитам как. Мисля, може ли да ми остановиш лицето да не се виждам? Само сточи един силует, така колко да такова. Ям само картофи, защото ти не се мога да пребани. Айде така. Айде. Ами не. Не. Бургерите са по-вкусни. Този е чиста тройка. Тройка? Да. С бекон и... Бъде твърдо между другото. Ами, нормално той ще има. Ами, според мен са обикновени филми. Даже според мен са малко старички. Старички са. Ти готвиш, защото аз съм запалил с почката. Еми не се предлага, че се заколи кокошката сега. Ама според мен са направени преди, да не кажа, началото на деня. Вероятно. Това. Старички са. Не са. Може би 2 от 10. Не са приготвени примерно за тази поръчка, ами са приготвени преди известно време. Да, 2 от 10. Да, не. Тя трябва да пробвам този аз.
бургера тук. Да. На обща стойност 25 лева. За това? С 2 пъти картофки. Това са 2 телешки бургера. Телешко. Да, телешко. Повече да му се насладиш така. Те са се опитали да направят дърпано телешко. Той е дърпано телешко. Да, ако това е дърпано телешко, аз съм крава. Сега няма да спорят. Така. Тези трите бургера тук са на обща стойност 23 лева. За трите. Нормално кюфтето е от някой лавка. Свински. Тези са свински по различен начин да правиш. Която е бонфилента, пилешки бонфилента, някакви филента, някакви бити, които съвсем не смятах, че ще изглеждат по този начин. И картофките, обща стойност 15 лева. Еми да, това аз толкова си предполагам. Но гадно. Не става. Да. Оттам идваме На ходъл. този хот-дог, скъпа моя, Да. който така и не хареса, е 8 лева. 8 лева. Ами чето казано, 8 лева, окей. Мисля, че чекам 15. Е 10 лева. Това бургера ти идват по около 12 лева. Тези 3 бургера ти идват по 8 лева. 8 лева ти идва бройката. 8 лева? Да, до този. Много. Общата сметка на това цялото нещо е... Я бега оттатък ми носи чулата. 80 лева. Да. Няма попади, бе. Как 80 лева? 70. Бургерите са взети от World Street Food Варна. Аз не мога да го кажа. Да ви кажа честно, не съм очарован. Не знаех сега филм. Ти се тъпчеш. Абе, това е телешко дърпано. Това е малтретиране. Подложен съм на това цял ден. Еми, той ви каза също чао. Съвет! Не си купувайте оттам. Ама 80 лева. Това е един надник. Да. Един обяд. Не се слуша.